Добре, нека да дойдат работите. Mm. Нека да иземат всичките от тези професии. Mm. Това означава, че след 50-60 години хората ще могат да, да се занимават с креатив. Само креатив. Да, да можем да се развиваме този майндсет, mm. да бачка здраво. А, ние самите трябва да търсим това развитие. И да не искаме да сме на поточната линия, ами да сме някакви генератори. Се си мисля, че нещо не съм свършил. Се си мисля, че нещо забравям. Постоянно го отварям този календар, гледам имейли, препочитам ги имейли, препрочитам ги и така нататък. Ще станеш милионер, нали? Знаеш, че милионерите стават в пет. Да, не станах. А, За това значи спрям... станеш милионер. <laughs> не, не а ще стана. Аз ще стана. то е неизбежно при мен, нали, в финансов аспект със сигурност, но как казах, със сигурност, неизбежно. Я да, такива думи използвах. Growth mindset в но, но, е, но, е, така. <laughs> Аз да. съм така, не че е изключително богат човек, благодарение на свободата, която имам. Аз бях брутален лъжец. Аз бях най-... Аз... аз бях много, много неприятен тип до 8-9 клас. Добре дошли в подкаста ни, който сме кръстили малко претенциозно, почти на български: Mindset Power Talk. И идеята на този подкаст е да даде възможност да водим разговори, къде е интелектуални, къде е не, за начина на мислене. За мен това е естествено продължение на 20 години работа, така свързана с това да развиваме потенциала на хора, на организации, които са готови за това, които вече имат някаква зрялост. И в тази връзка а, правим този подкаст с идеята, че понякога човек има нужда от една изкрица вдъхновение, нещо, което мъничко да го побутне, за да мине на следващото ниво на играта или на следващ етап от развитието си. Затова канем хора, които от моя гледна точка живеят през този growth mindset, през този начин на мислене и идеята е в разговорите, които водим с тях, а, за някои от вас да сме полезни, някои от вас да чуят нещо, което не само да им хареса, чувайки го, ами да ги провокира към промяна. Така че, мили хора, докато не слушате, мислете за това, какво може да промените, какво може да ви отведе на следващото ниво от вашето развитие. И за да ми помогне с тази най-лека задача, то при мен е един човек, който може би познавате от екрана, от театъра, може би от някои така по-граждански активности, с които се занимава и които аз адмирирам много. В момента в който почнах да се интересувам от него, за мен той е носител на този growth mindset с любопитството, с което подхожда към нещата, включително и с това да се включи в този подкаст, без да няма никаква идея, какво предстои от тук нататък да се случи. Нито ме е попитал за въпроси, нито има така потребността да се сбори с неизвестното, оставя и се пък каквото такова. Моят гост е Алек Алексиев. Той ще направя някакво кратко представяне от нещата, които пише за него, пък той ще ме поправи, ако иска да сложа някъде акцента. Завършила актьорско майсторство в Нью-Йорк, mm. нали така, в САЩ. А, участва в редица чуждестранни театрални постановки, филмови продукции с Джак Райан, това е едно от известните неща, да, с които... беше който... по-голям филм, Джак Рян, Шадъл в началото, който съм снимал по-рано по в кариерата ми с Кенат Брана и Кира Найтли, беше хубаво живяване. И с хубава жена, много хубава тази Кира. Да, тя е много голям почитател на Бърбатов. С нея си говорихме супер много за Димитър Бербатов, което беше много приятно. Супер. Yeah. А, може би обаче повечето хора са те гледали във Възвешение да, или да. във Воевода пещи да. обувки или пък в а, Откраднат живот, там имаш роля, с която си доста известен. Аз си признавам, че до голяма степен те свързвам с усилията, които направи по отношение на Украина М -м. и с това, че излезе извън твоята актьорска позиция и а, професия и направи нещо доста човешко и се втурна да го правиш много така бързо и много интуитивно. И другото, с което те свързвам, е така бунта ти, свързана с Морфов. все неща, които а, не са класика, т.е. не са регламентирани от ролята ти, а мисля някак водени от друга перспектива. Това, е което знам от медиите за теб. Достатъчно е. Нали стига <laughs> да. толкова? Кажи ни ти кой си? <laughs> То е много трудно човек някакси да се, да се оприлечи, да се. Винаги ми е било трудно да се представям а, <съпит> това е нещо, което не учиха в университета. Учиха ни: Учиха ни в университет, как да влезем в някаква, някаква зала, да кажем кой с, не, кой си, какво правиш и така нататък, но то беше в контекста нали, на кастинги и на <съпит> актьорската работа, а реално погледнато съм човек, който се опитва да, да чрез примера си да покажа на децата си. А, каква ценностна система е добре да имаме, какво значи морал. И човек, който се опитва да се радва много за успехите на другите. Човек, който иска да живее в някакси. да допринася за по-доброто място в обществото. Така че всичко това, което каза, което съм правил, това са граждански позиции, реално погледнато. Mm. Нали? Те, са, те нямат общо с моята професия. Моята професия е, да, съм актьор, Също така съм и продуцент, което, което може би отсъства тук. Имам продуцентска компания, имам 4-5 бизнеса. Така че напоследък ме окачествяват и като човек, който се занимава и с предприемачество. Mm -hmm. Развиваме компания, развиваме нали, пет бизнес линии, както ти казвам, платформи mm -hmm. и прочие неща. А, така че обичам да експериментирам, да се гмуркам в някакси в непознатото, да се предизвиквам, а, да се провокирам, да, да не знам, да задавам въпроси а, mm -hmm. и съм любопитен от това, какво хората правят реално погледнато. И в този ред на нали, голяма част от обкръжението ми хората, с които общувам, са много далече от а, моята индустрия. Моята индустрия е киното и театъра, uh -huh. и изкуството. Uh -huh. а, така че голяма част са хора в други сектори, просто защото са ми любопитни. Uh -huh. а, не казвам, че няма какво да науча от моя сектор, напротив, почти нищо не знам. А, но другото ми дава някакси реалити чек за света, в който живея. Uh -huh. Успях ли нещо да кажа? Много хубави неща казващи, още в първото изречение ми подаде така кукички, с които мога да обрисувам цялата концепция за Growth Mindset, цялото това любопитство, това, че не живееш през егото си, колко си велик, някак си отворен за новите неща. Всички тия неща са точно изявата и живеенето на Growth Mindset-а. Но защо го правиш? В смисъл, много хората се притесняват от неизвестността. Тя ги блокира и ги отказва да действат. Какво в твоя начин на мислене ти дава възможност да се хвърлиш нещо, без да знаеш какъв е резултат? Ами, мисля, че до някаква степен е самото любопитство, до някаква степен е примерите, които съм жи, видял в живота си, защото аз а, се повтарям, но ще продължа да се повтарям, може би, до края на живота си, че най-важни са делата на хората, mm. а, искам да видя техните действия, не само техните думи, mm -hmm. защото като ня, по някакъв начин в, в средата в България сме израснали с много думи, постоянно има имало думи, нали, аз съм 88 година, но 90 те години края, 2000, така 20 -та, нататък, цялата тази политическа обстановка, всеки нещо ти говори. Chew, mm. Много малко хора действат и вършат. И съм, винаги съм така се вдъхновявал от хората, които действат. А, даже онзи ден бяхме на церемонията, Будител на десетилетието, където да. имах така, честа да бъда сред номинираните. Mm. И си гледах видеото, което Ива Дойчинова беше заснела за мен. И бях казал едно нещо, а, което в последно време се сещам за него, на 15 годишна възраст като като бях на морето след пет и половина, един човек се дави, показват ми го, че се дави, влизам да го спасявам и всъщност видеото, което съм, това, което съм разказвал, видеото на Ива стига до момента, в който човека ме натиска надолу, вече виждам повърхността и викам, окей, аз няма, аз няма да го оставя да умре, а, защото може да го оставя да си тръгна, за да ми тежи цял живот на съвестта. Тоест, аз съм брутален егоист, също, mm. ако се замислиш. Аз съм супер егоист, защото не искам нещо да ми тежи на съвестта, искам по-добре да си умра с него тук, обаче, да не ми е някакъв скапан живот, за това, че не съм успял да го спася този човек. А, така че малко съм човек, който се хвърля, малко не мисля в самото начало. Първоначално някакси импулсивно действам и това и с Украина на петия ден, като за, заминахме с Георги Божилов. Също на петия ден ти нямаш никаква информация дали влизаш във военна зона, къде бомбият, къде хвърлят и така нататък. Знаеш, че нещо трябва да се свърши и имаш някаква мисия и си, и си, и си изпълняваш. Мисия, която сам си даваш пред себе си. Mm -hmm. а, и всъщност се опитвам да се уча в последните години кое да приоритизирам и кое да деприоритизирам спрямо това кое правя, uh -huh. защото прямо в момент съм в етап, който ми е много важна една кампания в бизнес определени неща как се случват и актьорството малко остава на второ място. В други моменти обръщам нещата, в трети моменти има фундации и каузи, на които искам да помогна повече и си оставям цялата работа, избравям за финансите, а се гмуркам в това да съм полезен на тази фундация, която е мой инструмент към това да бъда по-полезен към обществото. И се опитвам този баланс да го намеря в момента, той е много труден, mm. въобще не успявам според мен, а, но се уча и самия аз и се опитвам да си признавам пред себе си а, къде греша, къде съм а, честен, къде потискам емоции и както се научих да си признавам пред самия себе си... И, чат, пати пред хората и както бяхме с теб на едно събитие, мисля, че там mm -hmm. споделих пред една група непознати хора нещо за себе си, което наскоро съм го осъзнал, mm -hmm. това ми помага да го някакси да, абе да си намеря правилния път, ритъм и подход, така че да съм, да мога да върша повече неща, mm -hmm. защото, нали, предполагам, че, нали, да, да, да можем да се развиваме този майндсет, mm -hmm. да бачка здраво, а, ние самите трябва да търсим това развитие. И да не искаме да сме на поточната линия, ами да сме някакви генератори. Да създаваме, да можем да се занимаваме повече с култура, с повече изкуство, с повече. Uh, както Навал на Равикант uh, казва в един много як подкаст при Джо Роган, uh, добре, нека да дойдат работите. Mm. Нека да иземат всичките от тези професии. Mm. Това означава, че след 50-60 години хората ще могат да, да се занимават с креатив. Само креатив. Mm. Жестоко. Дай Боже. Дай Боже, да. Дай Боже. А, сещам се за, за това събитие, за което говориш, а, нали, и за примерите, които давахме там. А, отношението към това, че ще дойдат роботите, също е някакъв показател за това, как гледаме на света. А, ти виждаш в него нещо позитивно, доколкото разбирам. Да, аз не съм супер запознат, не съм правилният човек. Най-вероятно изпуснах няколко колекции в София, които бяха насочени точно към uh, AI uh, vs. Culture vs. Mm -hmm. Arts, което ми беше mm -hmm. много интересно. Uh, но така, слушам хора, които са много по от мен чета доколкото мога и да, не ме притеснява, не ме притеснява, mm -hmm. напротив, ако можем да, се, да намерим начин да ги използваме, да вършат една работа, която няма нужда да се върши от хора, хората могат да бъдат а, някакси образовани, по-образовани, всъщност mm -hmm. това означава, че ние можем да повишим а, образу... процента образовани хора, mm -hmm. защото пак ще цитирам нещо, което много често го повтарям, това е от романа на, на Милен Русков, Възвишение, той казва, ти не, не вежи човек на революция не може да дигна. Mm -hmm. Значи, ние не можем да накараме да, трябва да избягваме от невежеството и си мисля, че това е нещо, ако намерим ние начина, или малко тези хора, които се занимават по-сериозно с ai IT и така нататък, тези хора да ни научат как да се възползваме по най-добрия начин, да, не трябва да се страхуваме със сигурност. Да. От а, това, което ми разказа за теб, а, може и да е така професионална деформация, но се опитах да видя какво е част от ценностната система, какво те движи, като че ли ми направи впечатление как а, това да си полезен а, за някого е много съществена част от причините да правиш разни неща. Mm -hmm. Има ли нещо друго, което ти сам си идентифицирал, че е част от твоята ценностна система? Ами да, да, да живея с истината и в истината, mm. а, защото само по този начин можем да постигнем а, свободата. Mm. А за мен свобода, свободата е много важно нещо. Аз трябва да съм свободен, трябва да се чувствам свободен, нещо субективно за всеки един човек. А, Понякога се чувствам свободен, когато карам само сноуборд и съм сам на Витуша или в Боровец mm -hmm. или където и да е. Където карам, планина, близо до Бога, до небето, природата, снега, мисълта mm -hmm. за завоя, пудрата, дървото и така нататък. Това е вид свобода. Mm -hmm. а, да съм свободен в това да изразявам позицията си, да знам, че няма да бъда арестуван, ако нося определена тениска, да знам, че няма да бъда а, така. М м м да, няма да бъда арестуван, ако изразявам това, което мисля. Това, което се случва на, на хората в Беларус, на хората, които се случва в Русия, те нямат право да кажат нито една дума. Пък да не говорим и за Иран и така нататък. А, това са неща, които са ми много важни да, и, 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 и разбира се, децата ми да, някакси, да, също да живеят в истината, с истината. А, защото само тогава някакси се събужда сутрин по-спокоен. А каква част от тия неща са част от твоето възпитание са ти предадено от семейството? А, мисля, че голяма част. А, истината е, че нали, съм отгледал много по-активно от майка ми. Баща ми mm -hmm. винаги е отсъствал. Той е актьор. Uh, Снимаме много на времето, много спектакли, представления в цялата страна. Mm -hmm. Тоест, неговото прибиране, ако е в София, е след 11.30 вечерта, след представление и така нататък. Uh, това ослам слагам като скоба, но пък там съм виждал примера за човека, който работи и прави това, което обича. Човек, който винаги е казвал за него. Mm -hmm. Заявявал го и в и в интервюта. На първо място е работата. Mm -hmm. При мен не искам да е така. Mm -hmm. Тоест, това е нещо, mm. което искаш да промениш модела. Да, искам да го променя. Това е неговото мнение. Това е страхотно. Смисъл. Това си е... Той го е вярвал това нещо. Няма нужда да, и е да го казвам. бил честен да го заяви. Честен, да. А, с... а, и съм виждал този пример на човек, който бачка здраво, за да. Да, Хем за семейството, сно Хем да удовлетвори своите вътрешни някакси потребности. Mm -hmm. а, майка ми пък винаги е била някакси с истината в истината. Баща ми също ме е учил на това нещо. От малък не е било проблем да имам лоши оценки, по-скоро е било проблема да се. ако поведението ми към преподавателите е било кофти или ако излъжа. Аз бях брутален лъжец. No, аз бях най... Аз, аз бях много, много неприятен тип до 8-9 клас. Ама отвратителен тип какво се случи в 8 Лъгах. А, до тогава mm. лъгах зверски за всичко, за оценки, за отсъствия, за прибиране, за излизане, за цигари, за алкохол. А, ама на дребно. Yeah. Ама на дребно, разбираш, и такова 5-6 клас дават ни годишните оценки или срочните оценки. Някаква оценка, по... някакъв предмет, не помня какво беше, пише тройка. И аз се прибирам, вика, майко, това е грешка, това е петица. <laughs> как е петица? Аз викам, че е тройка. Викам, не, майко, и тя вика, аз ти вярвам и ще отида утре пред директорката. Аз викам, добре, майка ми ми дава последен шанс, обаждайки ми се от, директор, пред, от коридора на директорския кабинет. кабинет. ми се обажда, аз съм си вкъщи и ми вика, Алек, влизам при директорката след 3 минути. Сигурен ли си, че не е тройка? Викам, майко, как ще лъжа? Той е петица, сега ще разбереш. И двамата знаем тя какво ще разбере след малко. Mm -hmm. И е това ти казвам, че лъгане на древно. Това е... това е унизително за родителя. Аз съм подлагал майка ми на брутални унижения в този момент. А след това нещо се пречупи в мен някак си, осъзнах, пораснах просто, може би пораснах, а, намерих, може би намерих себе си в някакъв момент и, и бързо след девети клас осъзнах, че трябва да напусна и България и напуснах България и заминах за щатите сам. Всъщност там завърших средно образование. Сам заминах? Сам заминах, да. Трябваше как да беше този урок за теб? А, да отидеш нещо пак непознато, пак без яснота, да се потопиш изцяло. А. И какво? какво имаше там за теб? А, на... Първият ден, в който каснах на летището в Сент-Луис, Мизури, а, за първ път ме обзе това чувство, в което осъзнаваш, че попадаш на място, което никой не те е обича, никой не му пука за теб, никой не знае кой си. Mm. И реалите чек беше много неприятен. Тогава се разплаках. Uh -huh. на летището, заобиколен от 25 ресторанта за джънк фаст uh -huh. Миризмата на бъргари и картофки от всякъде. И аз Всички сензори всички ти е влияло. Да, и визуално и така нататък. И, и, и в един момент просто отих на тия телефоните с монетките и се обадих на нашите. А, и това беше първи и последен път, в който ревах всъщност в щатите, защото после дойде времето да се да се развивам, да живея, да разбера какво е, какво ми се случва, да си уча предметите, които имах да си, по които имах да си изкарвам оценки, да си взимам кредитите, да взема шофьорска книжка, което за мен беше много важно на 16 годишна възраст, да имам шофьорска mm. книжка, след като преди това вече бях откраднал няколко пъти, бях крал няколко пъти колите на баща ми, бях си купил един автомобил на 15 от от Мартовскина от съседния вход. Да Ти верно си е бил така кър... предизвикателен да, към родителите си. Да, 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 бях много, бил съм и в щатите някакси те ме оформиха до някаква степен, но не щатите ми, защото не искам да, да казвам, ли, че отиди в щатите, за да те оформят. Не, а процеса, отново е процеса на това да си сам, това да търсиш пътя си, това да търсиш нещо, да си търсиш твоята истина, какво искаш да правиш в този живот, да спортуваш много здраво, да спортуваш. Там бях футбол, в футбола и по лека атлетика, играх баскетбол супер много, активно се занимавах с спорт, с четене, с това да си обогатя езика. Опитвах се да уча някакви допълните неща. Кои, с, с... кои житейски уроци го свързваш този период? Какво ом. научи там на тази доста така възраст? 16 ли казах? На 16 заминах, да. Какво да. mm. съм научил? Това е много трудно да кажа нали, в рамките на... Защото аз живях една година, съм средно, завършил съм средно образование там. Нали, воротите са много и до ден днешен те се изкристализират, нещо, което тогава е било за сега горе-долу го жъна, може би, mm -hmm. нали, с дистанцията на времето. Но тази самостоятелност, която е много важна и много ценна за, за хората, наблюдавайки в момента на колко, до колко късна възраст децата са зависими от своето семейство, доколко късна възраст искат пари от майка си, баща си. Нали, тези дори древните битови неща, ако щеш, отвъд това да се си, да си развиваш, нали. <ръщи> Защото те върват ръка за ръка. Тоест <ръщи> .е. аз съм се научил на по-ранна възраст да видя кое е важното за деня, кое е важното за седмицата, къде е да си насочи усилията в бита, къде е да се справя сам, кога мога да пъра, кога работи обществената а, как казва, пералния и така нататък. Нали? И това нещо ме подготвяше за следващата стъпка, това е университета, mm. който също беше в Штатите, вече в Нью Йорк. Но виж, а, аз не казах нещо много важно, а то е, откакто се помня, моята мечта е била Нью Йорк. Не Америка, Нью Йорк. Mm. И това ми е отиване в а, Илиной, където всъщност беше училището ми, една година ме подготвяше за следващата стъпка и това е да отида в... А, да стигна до моята мечта. Mm -hmm. а, да отида в този град, където, слава на Бога, изкарах 4 години и там мисля, че вече се дооформях вече, нали, отделно като обучение актьорско, семинарите, които съм взимал, антропологията, която съм взимал като отделен час, економика, която съм учил като отделен час, семинари за Уинстън Чърчил, което ме вълнуваше. Просто взимах отново, някакси, опитах се да, да складирам някаква информация. А, нито едно от тези неща не ми е пределно ясно, нито едно не го разбирам много добре е експертно и професионално, но ми е обогатило общата култура до такава степен, че да мога да, да формирам някакъв разговор с хора от тези сфери и да уча още повече и още повече от техния практически опит, което това е нещо, което някакси ме, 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 ме храни. Това, което ми се иска да взема от твоя разказ и да го върна към аудиторията така като есенция, че някак ако имаш мечта, има подготовка за нея. Да. Тя не става, защото в днешния свят нали, почва да расте едно поколение, което търси бързо гратифициране, бързо получаване на резултата. Да, невъзможно е това. Да. И аз го знам като спортист, който нали трябва да повториш хиляда пъти един елемент, да. за да ти се получи долу-горе добре. Да. А, така че това ми изглежда много важно да, да го кажеш, че мечтата е нещо, за което пак си трябва да полагане на усилия, трябва да си някаква стратегия, някакви усилия. Мечтата, любовта са неща, неща за които трябва да се бориш също така. А, много хора а, правят грешката и наричат дадено постижение късмет. Дай Боже да сме късметли, но за късметът човек какво трябва да направи? Той трябва да е подготвен. Ти трябва да си готов, за да си го вземеш. Ако примерно една пеперуда лети около нас и това е наша късмет, тя лети. Ти, ти мога да я буташ и да <съзвих> разкараш или да ни обърнеш внимание. Това може да е късмет, който да го вземеш просто в себе си, но ти трябва да си готов за него. Много хора си мислят, че определени хора на изкуството постигат така нареченият... Overnight success, момъкът обаче не знаят какво стои за това нещо. Спорта е, спорт е много хубавият пример. Да, но какво стои като начин на мислене също, за това да можеш да си вземеш пеперодата, като се появи около теб? Това е много common sense това нещо, това е изключително много работа. Mm. Това е много работа, това е много четене, това е много нали, в, особено в изкуството, аз ако може да, да го върнем, mm. защото аз понякога малко забравям, че се занимавам и с с актьорско майсторство, но с нощи, понеже имах пък представление си, днес се сетих, се викам, ти си актьор понякога, човек. <laughs> нали? Да. А, имах много хубаво представление, пиеса на Захари Карабашлиев. Да. Невероятен. Един от любимите ми а, писатели и всъщност близък приятел. А, както Захари, така и аз сме се образовали, учили сме и сме работили в тази посока много активно. И не сме правили компромиси, може би. Малко слагам двама ни под знамената, въпреки че той е много по-напред от мен, много по-високо, много по-интелигентен, по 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 образован, еродиран и проче, но пътят на хората е един и същ. Да, имаме разлика в годините, захари е може би 16-17-20 години по-голям от мен, а, но в същото време ние прекарваме поне три пъти в седмицата заедно. Ние общуваме, ние говорим. Mm -hmm. Общуването ми, изборът, който правя да общувам с такива хора, да по от мен, с много повече житейски опис, много повече знания и образование, ми дава възможността, когато приключа една вечеря, пили сме две чаши вино, три чаши вино, да се прибереш и да си много по-богат от преди малко. А, но сме, всеки един от нас е вложил много, много, инвест... много инвестирал в самия себе си, в своето образование. И всъщност няма нищо по-ценно и по-голямо от об... инвестицията в образованието. Инвестираме ли там, mm -hmm. ще женем много големи успехи на нашите деца съответно. Mm -hmm. И да, четене работа и, и желание. Желанието е нещо много ценно. Да, желанието и да... може би образованието не е само тази формална институция и този формален процес да посетиш някакъв курс или да се образоваш, ами по-скоро момента, който си даваш за рефлексия, за това, което си прочел или си научил. А, да... Аз това, да, извинявам да. се, това визирам. Има една лекция на Сън Кер... Кен Киси, mm -hmm. в която той даже засяга въпросът дали пък образованието не убива креативността. Да, има и един толк. Дава... Дали... Те токна съркенки да, сър, да. си, точно така, а, в който той говори за това нещо. И, всеки може да го намери, да го, да го гледа, да. да го изслуша, да не го отитираме изцяло в момента. Но той е да намериш правения модел на образование, защото пък има училища в София и в, и в България изобщо, които... Следват правилната методология и ти помагат да, да изградиш вярна ценностна система при самите деца. Но не е само това. Това е сам да намериш културата, сам да, да търсиш информация, сам да четеш, сам да гледаш филми, които да те вдъхновяват, mm -hmm. да четеш книги, да слушаш подкасти, да какво ли не, да слушаш музика. Всичко, което ти това помага. Е С вид самоусъвършенстване. Да. И много важно ние да намираме моменти да се самоусъвършенстваме самите ние mm -hmm. под някаква форма. За мен примерно какво означава това, това, което избрах преди малко. Готин mm филм. -hmm. Добър театър, нещо, което да те провокира, нещо, което да задава въпроси и да не ми дава готови отговори. Mm -hmm. И ако ние не наблягаме много активно в културния сектор и в, и в спортния сектор, защото за мен те трябва да върват ръка за ръка, малко или много ще бъдем обречени. Mm -hmm. Да, ако фокусът е прекалено към материалното и към нещата, mm -hmm. които правим за битуването си, много популярна е пирамидата на нали, Оставаме в долните нива, а пък всичко, да. което е култура и което ни развива подкасти, филми, всичко това, което изреди е много по-нагоре. Колко време отделяш за мислене, за четене, за самоанализ, за саморефлексия, за самосъвършенстване? За жалост недостатъчно. Е и го осъзнавам, <съкълзвам> и се начало. добро <съкълзвам> начало. <сък> да, и се опитвам <сък> да работя в тази посока. Mm, всичко е оправдание, което ще чуеш от мен, ако нещо сега ти кажа, че не ми стига времето. Mm -hmm. Не, това означава, че не го, не го приоритизирам и не го си, разделям по правилния начин. Тоест, uh, знаеш какво направих наскоро? Започнах. Аз мисля, че ти го споменах. И това е много важно за моят живот и за моето здраве. Почнах пилатес. Да, Да, го споменах. И, да. Това, и продължавам да го правя. Супер. От тогава не съм спирал. Браво. Я го стартирал и го правя. Това ми помага за всичките проблеми с дисковите херни, които имам. Това ми помага за, мисъл, за, мисъл, за, мисленето. Mm -hmm. а, този един час... А, два, всъщност аз ходя два пъти на седмица. Това са два часа. Това е моето време. Без телефон. Без, извинявам извиня, се, извиня, че ритъм. Извинявам се, че те ритнах, защото аз не те ритам реално. Погледнете, ако някой слуша, ще че си говорим и се ритаме. <сълт> а пък <пълт сълт> аз просто те ритнах под масата леко за първи А, а за зелена. втори път, ама както и да. Тогава <сълт> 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 <съ за пилатес и за това, че това, това ме... е вид самосъвършенстване за мен. Това са два часа в седмицата, в които аз помагам на тялото ми да се чувства по-добре. Тялото ми чувства ли се по-добре, съзнанието ми ще се чувства по-добре. Mm -hmm. Няма да живее толкова много с болка, защото аз живея с така, нали, постоянни болки заради дисковите херни mm -hmm. а, във врата и в кръста и така. Татък. Тоест, а, да обръщаме внимание на себе си е изключително важно. Аз на, на момент ти го забравям, опитам се да си го напомня прочетох в последните два месеца две невероятни книги. Едната е нови, новият роман на Олга Токарчо емпозион другата е на Виктор Пасков а, Балада за Георг Хених. В момента чета една тайна книга, тайна, защото ще излиза необявена още и ми предстои до два дена да почне и новия роман на Захари Карабаш Лиев Арана. И, и ето тези, тези литератури, тези книги ми дават също нещо, нещо такъв провокират ме в особени мисли, в това къде се намираме в света. Постоянните тези по-екзистенциални мисли, върху които е много приятно човек някакси да си, да си се върти и да си търси някакви отговори. А, също на на десетилетието унази вечер, а, бащата на Иво Иванов, професор Иванов Цапето каза, а, понеже Иво е в Канада и той каза от сцената, аз съм нали, тук ще представлявам Иво, и да ви кажа, аз много си мисля какъв е смисъла на живота, и смисълът на моя живот е това да ме представят като бащата на моя син. Уау! А много силно човек, аз, не на горд, че мога да бъда представен като бащата на Иво Иванов. Това е ме, на мен любима книга, която препрочитам Кривата на щастието mm -hmm. доста често. Този човек ми влиза под подкожно. Но пък ти много хубаво си водиш интервюто сама. Щях да те питам за книги. <laughs> не, не, не го казвам сложно. Но понеже в цялата та концепция за развитие, наистина какво четеш, какво гледаш, а, какво ти дава така, импулс а, в, в, в живота, това, че изброяваш книги е много готино. Искам да си направим такъв грот а, Бук Клъп. Да, и нашите е много... кога, интересно, защото не, много книги, които се цитират от хора, на които не се възхищавам, рядко са романи обаче. Много mm -hmm. често са нали, принципи, имам, принципи на Рей, Дало или Далио, забравих на фамилията точно как беше, или Менхуд. в нали, книги наистина за самоизрастването и за това човек как да анализира себе си, а те са много, те са много важни, но е много важно да се четат романи. Много mm -hmm. е важно да се чете художествена литература, освен всичко останало. Но е много аз осъзнавам, че е много важен баланса. Тоест, ако прочетеш една-две книги художествени, много хубаво да смениш с някаква книга, нестина такава по-колчната. По Ще ти кажа защо. Mm. А, когато ги прочетох тези първите две книги в последния месец на Огото Карчук и на Виктор Пасков, тръгна да чета трета и усетих, че почвам да ги смесвам. Усетих, че не, не им, давам достатъчно време да, да си живеят в мен, да си мисля за тях и в един момент някакви детайли си чудих от коя книга са и това много ме изплаши. Да не знам кой детай, детайл от коя книга е и, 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 не ми хареса и я миксвам, и ги, я микснах с една книга Менхолд, се казва, подарък ми е от а, моя кум и кръстник на дъщеря ми. Не една от дъщерите ми, Сашо Королев, <сълнител> на която му говорих и за теб, между другото, защото си говорихме. <сълнител> и, и той ми я е прати тази книга, която е пък за, малко за, за, за бащинството за перент, parent, за худ. Ага, Тоест, така си Ами много е добър баланс, защото там не мога да ги смесиш. Една, едните книги много ти помагат наистина да си. Е, на Саймън Синек, примерно, книгата нали, лидер, Лидерите дадат последно. Да. Подобни книги са много важни и ценни със сигурност. И е готино да се редуват, обаче. Не мога да четеш само такива книги, не мога да четеш само художествена литература в днешното време. Поне така си мисля. А, има хора, които ще ме оборат, даже се сещам за човек, който ще ме обори жестоко. Но, е, обор. но, то, то, хората, да, ако няма друга работа, оборват, да, да, но пък а, на мен ми звучи доста логично. Това е като да сменяш една дейност с друга, за да дадеш възможност на мозъка ти. Не можеш да четеш цял ден, mm. или? не можеш да водиш подкаст цял ден трябва ли нещо друго да направиш, за да може мозъка ти да а, да, така, да, да, да на трябва Да, на пилата? Не съм ходила, <laughs> само на пилата си не съм ходила, но след това, така, а, аргумент и още патос, с който разказваш, mm. може и да, да опитам. А добре, сега ти предстои на моя рожден ден, точно mm. имаш а, премиера на новия ти филм. За какво се разказва в него? Може ли така и Адванс Дание? Това е филм, който аз съм част от продуцентския състав. Mm -hmm. Иначе филмът на Яна Титова, mm -hmm. което с втория си филм продължава социалната тематика много активно. Първият филм, След до за, за щастие, за щастие да. беше така... Разглеждаше живота на една хироинова наркоманка по действителен случай на Весела Тотева. Uh -huh. Тя имаше и роман. Този филм не се казва Диада. Uh -huh. Диада означава а това най-малката връзка в най-малкото възможно общество в социума, uh -huh. тази връзка между двама човека, също, така е връзката между майка и дъщеря, между баща и дъщеря и така нататък. Двама човека и някакъв, някакъв вид връзка. И филмът разглежда живота на една тинейджърка в 10 ти клас, която има една огромна мечта мечтата да замине да учи изкуство при майка и майка, която е заминала в а, Нью Йорк. А, и просто в течение на деня, който ни разглеждаме, осъзнава, че това нещо може да не се случи, но се бори с зъби и ногти и на всяка цена да може да закупи един самолетен билет. Но филма изследва в, в дълбочина а, образователната система, по някакъв начин насилието в училище, в обществото, пропастта между поколенията. Mm -hmm. а, тази, тази интересна среда, с която много хора би трябвало да могат да се идентифицират и филмът е насочен много активно, както към тинейджерите, така към учителите, така и към родителите. И се надявам, чрез филма да си напомним, колко е важно да сме. А, там за децата си да имаме качественото време, не само количественото, mm. ако имаме проблеми да ги сканираме на време и да, да можем да ги, да ги предотвратим, да намерим решения mm. и да не допускаме да се случват неща като самоубийството на християн от плоди, в който след получаване на една двойка се самоуби. Кантринка е добър рога. Историята е доста точно, подобна. Така, точно да. така. Така че. М... Въпреки, че той има доста пластове, нали? За това лист. Това е просто тригерът. Да, да в който в момента. Да го видим на време, да можем да, да го сканираме. Та дяде, така според мен, би, би трябвало да се превърне в един много гледан филм, м -м. А, с който да стигнем и до младите, и до другите поколения. Филм, който вече беше отличен а, с няколко награди на фестивала Златна Роза в това число е за най-добър режис... най режисьор на Яна и най-добър филм. Във Варшава, което... световен фестивал А-клас, един от най-големите, предстои друг А-клас фестивал в Талин, после Котбус и други международни фестивали. Голямо разпространение. Филмът тръгва по кината от 10 ноември в цялата страна. М -м. И се надяваме да стигне до повече хора. Има готини визии. И така. Тя и визията, с която се рекламира е доста симпатична, да. но на... Ти поставяш и в момента темата за взаимоотношенията, която за мен е също доста важна и доста я изследвам. Не знам дали си чел пак имате толкова, а има едно изследване какво е в основата на щастието. 70 годишно изследване, което се прави. Най-дългото изследване в света. Взимат се група хора и се наблюдават техните жизнени показатели за тия 70 години и се правят въпросници, за да се стигне до отговора всъщност какво прави хората здрави. И щастливи, и кое дава възможност да живееш по-дълъг и щастлив живот. Познай кой е отговора. Движението. Мм. Сигурно има отношения, но сега аз съм психолог, няма да ми кажеш за движението нещо по-психологическо. А, нещо по-психологическо? Добре, да. защото погледам един документален филм за, за един човек, който изследва а, различни региони в света и на какво се дължи столетието на определени хора. Аха. И там се достигна точно до, до движението. И кигнай да не е? А, м? И кигнай Челес? Не. Добре, ще ти я препоръчам добре. после, но за да се върнем на това да. изследване. Значи, това, което хората установяват емпирично след толкова много години, в които са наблюдавали, е, че а, нещата, които предопределят дълги и щастлив живот, са взаимоотношенията. И то не количеството взаимоотношения, ами качеството mm -hmm. на взаимоотношението. Това да можеш да се потопиш в нещо, да дадеш истинско време на човека, с който си, mm -hmm. да изградиш дълбоки взаимоотношения. Това е в основата. Това е страхотно. Много е яко това. Това е страхотно. Да. Какво прече, това, че, защото за мен а, това не се случва много лесно напоследък. Да имаш. А добри, дълбоки, трайни взаимоотношения, моето впечатление, може би и заради възрастта ми, и заради хората около мене на непрекъснато разделяне. Дори на семейства, които са изглеждали много добре е, и са давали сигнали, че ще оцелеят, много раздели има покрай. Аз мисля, че в болошинството хора, може би защото търсят точно търсят количество. Количество mm -hmm. хора около тях и си мисля, че имат взаимоотношения, а то реално няма как. Мисъл, mm -hmm. къмаш, ако си мисля, ако мислиш, имаш огромни компании с много приятели на ляво на е малко имагинерно mm -hmm. а, понятие. А, а, а относно хората, които са в, а, а, така, в да речем, по-тесни кръгове или семейно, mm -hmm. а, истината е, че аз не мога да го. Понякога не, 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 не разбирам защо отстрани виждаш едни хора, които са много щастливи заедно, имат страхотни взаимоотношения, пример са в обществото, mm -hmm. в което живеят, пример са за, пример, пример са за мен. Mm -hmm. И виждаш как те почват постепенно да се разделят, ама ти го разбираш малко в постфактум mm -hmm. и се мислиш, че е постепенно. Да. Обаче ти не знаеш какво е при тях, ти не знаеш какво се случва вътре, в, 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 в техният си балон. Нещо и, руши взаимоотношенията. какво е това, което руши? Какво? Ти ми кажи, какво е това, което руши. <laughs> Защото аз съм убеден, че на места е прекалената амбиция на един от двамата, различните виждания, спрямо начинът, по който искаш да се развиваш най-вероятно конфронтациите в начина по който се отглеждат децата, ако щеш, mm -hmm. а, желанието на, в един момент на определена възраст да експериментираш или да имаш а, някаква различна някаква сексуална авантюра, mm -hmm. а, някакви мимолетни неща, но аз съм убеден, че това при всеки е много строго индивидуално и че означава, че хората са спряли да се борят за своята любов или за своето приятелство защото и приятелството е нещо, за което трябва да се бориш и да го търсиш и то не може да бъде едностранно. Факт, но всички неща, които изброяваш, те са ситуации, те са случки. За мен по-важно е как реагираш на тях. И всъщност истинската реакция, защото това да имаш амбициозен партньор, може да е плюс, може и да е минус. А, това да дори това да има някаква изневяра в двойката, може после да стимулира много повече двойката, ако бъде преодоляна правилно. Мислиш ли? Е. Мисля, да. Виждал съм такива ситуации. No, no. Да. Но това към което, понеже ме попита, което аз си мисля, че всъщност истински липсва е фокуса и това да дадеш вниманието си на някой. Ето сега говорейки с теб да, да дам цялото си внимание на теб, после на детето си, после на някой друг с който общувам. Колко е просто. Много е просто. Ние сте правихме едно упражнение за гледането. Mm. Да, точно това в няколко секунди да погледнеш човек и да го видиш. Аз това, е, което изподелих, че съжалявам, че не прекарам достатъчно качествено време с децата си. А то е много просто. Сядате. <laughs> играете една игра на дабъл, на монополи, говорите си малко. Дори не е важно 5 какво минути. правите. Не е важното да сте заедно и фокуса да е един в друг. Точно така. Фокуса може да са 5 минути, да. а, защото времето някакси не е измерител. Ти можеш си един час с децата си и да му и да правиш хиляда други неща, като ти да е някъде. Аз си моменти, в които с Ая, голямата ми дъщеря, като беше по-маличка, тя сега е на 9, Просто отивахме в стаята и тя ми лакираше ногтите mm -hmm. и, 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 прекарахме едни 20 минути заедно, в които тя беше толкова развълнувана от това, че съм там и че й позволявам да ми лакира ногтите и да ме гримира и да прави някакви штуроти с мен. Mm -hmm. И в И моменти ги помня. Не си спомням 8-те часа по миналата седмица, в които аз сме били в едно пространство и аз съм си бачка на компютъра и тя нещо си е правила. И аз съм ми казал, добре, направи това, домашните направили, измири зъбите, привири на заради мялата. Ти моменти не се помнят и си правят всъщност целият фокус е това. Аз обаче на някакво подсъзнателно ниво осъзнавам, че успявам да го постигна с, с съпругата ми в последните два месеца. Супер. Не, не прекарваме много време заедно, различни точки на България сме през mm -hmm. половината време, но е тези малките моменти, където тя на снимки, аз отивам за три часа, просто да вечерям с нея, да отида, тя снима на морето един сериал, отидохме до Несебър да хапнем, просто се гледаме в очите и да се питаме как си. Ама не онова как си дето. Не, е, не, не в... как е. Да. Как си? Mm -hmm. Как си? И като попиташ, да дадеш пауза и да чуеш наистина да. отговора. Защото много често как си е вместо добър ден. Толкова да, да. се е формализирал езика. Точно. Да. Но това, добре, нека това да ни е подарък към слушателите, може би. Нещата, които ти го каза, да приоритизираш. Нещата, които приоритизираш за важни, да им дадеш внимание. Знаеш, а хората, които живеят с. А... Агресивен календар. Моя календар е в много цветове. Среща, след среща, след среща, след среща. Така. Да вкараш човек, с когото искаш да се видиш в календара си. Буквално или като метафора. Вкарай го. От 6 до 8. Сряда. 20 и някой ноември. Ще прекарам време с този човек, с когото искам да се видя, който ми е приятел, с когото искам да имам добри взаимоотношения. По книга на среща, по книга на вечеря, остави с телефона настрани и просто си говори, ако, ако, защото съм сигурен, че много хора правят това нещо и това го видях от един приятел, който е много готин агент, Тони Бачваров, той е с моя колежка актриса Дария Симеонова да, да. Са заедно и ние с Тони се базикаме, кога сме си едни на други в календарите, нали, кога сме ние на жените ни и те, и, и те в нашите. И да, звучи супер смешно, супер наивно, супер нелепо, супер елементарно, обаче се случва. И това като го правиш, като си редовен, както си редовен в това да си отидеш на оперативката в офиса или да си свършиш mm. работата в дедлайн mm. или да направиш услуга за някого, трябва да го направиш това наистина с хората, с които искат да запазиш тези, този вид взаимоотношения, за да сме щастливи да живеем по-дълго, както казваш ти. И още нещо, даже. Ако можеш, в то агресивен календар, защото и моя същия mm -hmm. свет, като непрекъснато някакви задачи, ремайнар и така нататък, да си сложиш едни 15 минути за среща с себе. си. Със себе си. Да. Вау. Много яко. Много яко. Ще го направим, али? Аз успявах в един период да стана в 5 сутринта вместо в 6. Ще станеш милионер, нали? Знаеш, че милионерите стават в 5. Да, не станах. А, значи няма да станеш милионер. не, ще стана. ще стана. То е неизбежно при мен, нали, в финансов аспект със сигурност, но... Както казах, със сигурност, неизбежно, вярте какви думи използвах. Growth mindset действие. Но е така, аз съм така не, че изключително богат човек, благодарение на свободата, която имам, но ставах в пет много дълго време, не спрях да си лягам към два-два и нещо, т.е. тогава съм спал по много малко време, ставах и си взимах само моите 45 минути до 6 без 15 Изцяло, само за мен, преди да отворя телефона, преди да отворя компютъра, правя си топла вода, смет и лимон, сядам си там на едно местенце в къщи, много приятно и си четох това, което исках да си чета. И това всъщност стартира преди две години, две години и два дена. Знам защо, защото тогава почина Владо Королев преди две години и два дена и дните малко преди смъртта му някакси гледах много негови интервюта. Много хъшлашки, много бандитски, много готини, много отворени, знаеш много добре как говореше mm. Владо. И много се някак си мотивира. Той много четеше. Той е постоянно yeah. на сина, на сина си му праше стотици книги, сега чак сега почна да ги чете, но почна да ги чете. Развива а, се, човек. Да, и. Някъде попаднах на някаква книга, викам аз си я чета и ще си изкарвам цитати и така нататък. И продължение на 2-3, 4, 5, 6, 7 месеца го правих това нещо много активно. Как ти повлия? Ами Положително със сигурност и много позитивно. В смисъл беше част от израстването. Аз израствам всеки ден рано погледнато и беше част <сълт> от процеса. Понякога имам някакви стък периоди, в които, се, <сълт> които не се развивам достатъчно добре, но тогава смятам, че много ми помогна и ми обогати някакви интереси. Uh, но в един момент ми дойде трудно с тия 3 часа някакси. Сън, защото аз можех да продължа да ставам. В 5 просто трябваше да си изтегля лягането малко по-рано, но не го направих. Mm -hmm. някакси. Така че, да, пожелавам си тия 15 минути да си ги намираме в, в деня някакси mm -hmm. момент. Но това са унези, в които да си мислим, да си медитираме. Не да. Не Може когато да ходиш медитим. на фитнес, не когато... Не. Защото да. това си е друго, това също е важно. Mm -hmm. Но е, тези 15 минути са като че ли много ключови. Да, медитативни, зарепи. като медитация, метафорично си го представим. Да, че? да, аз много дълго бягах от темата медитация, йога, въобще строеше ми се малко така свръх, как да кажа, буддиско, mm -hmm. но напоследък си давам сметка каква роля има дори за мозъка, това да го отпуснеш и да му дадеш а, неговото време, в което да е свободен и така дори да се... А... Успяваш ли? Ами... Или само си, си говорим, че искаме да го правим за момента. От време на време успявам, а също mm. последните години правя доста сериозни промени в начина си на живот, защото пък той иначе да си говорим, да ги осъзнаваме и да кажем не на утре. Ali, няма особен смисъл. Mm, не да. сме добър пример, не, така се каже. А, но тук пък влизаме в една друга парадигма за малките стъпки, защото ти може си наредиш в програмата всички велики неща, които си прочел и си видял някъде. А, скоро четах една книга, тя се казва «Atomic Habits». Атомични навици, мисля вече има на български. И там а, се казва, че трябва да опитваш 1% всеки ден да си по-добър. Защото ако си поставяш пък много големи цели, а те те отдалечават mm. и ти не, нямаш ентусиазма да ги постигаш. В тази връзка ти имаш ли си някаква еднопроцентова някаква цел пред себе си нещо, което искаш да направиш за себе си? Да се подготви за сноуборд сезона какво включва това? Да си направя, да си изтратираме да ни упражнения за краката. Защо подготовка не че се състезавам, но просто миналата година се оперирах, имах операция на кръста и не, не по принцип е противопоказано да карам mm -hmm. сноуборд и Целта ми, малката ми цел е да си се подготвя, да си mm. заздравя определени мускули на около кръста, около гърба, малки краката, да ги подготвя малко по-сериозно. Виж колко малко нещо искам да направя. Не, Защото е... всичко друго е над 1%. Това ми да, е това да, 1%. Си е... Другите са малко по-големи ма нали да, неща в работата и в личния живот. Mm. И да. А, знаеш какво това? се опитвам да постигна? Айде. Опитвам се да постигна малко по-голямо спокойствие в областта на корема и сърцето. Ако разбираш какво казвам, този лек like anxiety, който е, не, не е положителния, не е този anxiety, който е преди да излезеш mm -hmm. пред публиката или преди снимките или преди няква, mm -hmm. е, някаква възможност за постижение ми. Това, че е, да, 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 да премахне у нея, мисли, че се си мисля, че нещо не съм свършил, се си мисля, че нещо забравям. Постоянно го отварям, то календар, гледам ти имейли, препочитам ги и така нататък. Малко да успокоя и да осъзная, че и да ме няма утре един ден да си фърля телефона, света няма да свърши. Да, и работата си продължи и хората си знаят. Това е много голямо удар по егото. Представяш ли се, света няма свърши без теб. Затова не го правим, али? Да <laughs> Нека си живем с тая иллюзия, да, че ако но... календарът е пълен, препълнен и правиш хиляда да. неща, си много си, велик. голям си направо. Няма, отидеш ли си и край. Да е, това някакси си искам да си го... Една леко, леко спокойствие. Uh, петък излизах. Миналия е петък. На един рожден ден в един много приятен ресторант с много хубава атмосфера, готини приятели и така нататък. Аз 10 дена го чаках този рожден ден. Защото знаех, бях си казал тази вечер в 20 часа си оставям телефона и ще съм спокоен. <съсът> и беше уникална вечер. Успя да си спокоен. Да До си 5 устраш. сутринта бях много спокоен. <сът> Предполагам, че след един-два вече не ти е <сът> била думата спокойствие. Но в 20 часа <сът> седнах, видях хората и си прекарах много каче, качествено с тях. На другия ден ги викнах същите хора в къщи на чаша коняк и торта. По случай рождения ден на дъщеря им. И mm -hmm. им казах, хора, това са две прекрасни вечери. Ние сме заедно, като някакво семейство, което седна в един кръг в нас в хола, на кой на дивана, кой на пуфове, земя, столове. И просто си говорихме, и си споделяхме. Те бяха с четирите си деца. И просто си говорихме. Това е и толкова беше яко. много приятно, и ми беше спокойно. Мина петък събата и неделя си казах окей, стига съм си позволявал тази фриволност да изпитам спокойствие, mm -hmm. let's work. Mm -hmm. и... Страстни глупости. Не, се лъпости, Не шо? Да... са глупости. Не глупости за това, че си кажа, Маре, пак да бачкаме. Мисля, защото може човек малко да се наслади на ти се тези насладил. моменти. И малко повече, може да се наслаждава човек в <сълзвя> тези моменти. Добре, но това, което ме кефи е, че си имал предварителната нагласа. Тоест, ето ти работата на майндсета mm -hmm. да, да си го проектираш някакси, да си Практира го визуализираш си, да. и да си кажеш, това е времето, в което съм спокоен и съм там за приятелите си пак го връщам това, нали, с идеята да сме практични. А, първо, средата е много важно нещо. Аз не знам, що се подценява. Когато си говоря с дъщеря no. ми, гледам, че тя се опитва да, да подцени силата на рода, на корените, на, на обкръжението, роднинското обкръжение, което не си го избираш. Това no. има изключително силно влияние, според мен, несъзнателно. Тоест, това да обгрижваш родовата си система е също нещо много важно. Да обгрижваш фамилната си система също. Да обгрижваш приятелската си система и, и въобще тия неща са като живителни такива корени, които пускаш Шу. в земята. Така че и това в календара. И това в календара. Вчера, М -м. вчера след представлението, преди една година беше премиерата, дойде брат ми Цвета на Алексия, който е актьор в Народния театър, дойде за първ път да го гледа. М -м -м. А, и после отиде да закара детето си вкъщи и му казах да мине през къщи, да се видим, че не сме се виждали от супер много време. Живеем много близо с него и с сестра ми, други ми брат, аз имам двама брати и сестра, други живее по-далече в Варна. Но викам детето ми да се видим, да си поговорим. И той е мина, дойде къщи към там, 10.30 вечерта. Бяхме си до 1.30 сутринта и накрая той. А, нищо, не се виждаме с <laughs> Той е по-голям от мен с 17 Няма години. Няма го в календар. И аз му казвам, и аз си, Ми, не се обаждаш. <laughs> и сте пак по-малки, брат, е по-готино той да, да търси не, не, повече да. контакт. Ние си пишем там в някакви групи, ама, ама не се виждаме. Тоест осъзнавам, че с най-... едни от най-близките си хора, човек най-малко успява да им отдали внимание или най-рядко влизат yeah. в календара. Mm. Повече ги приемаш за даденост. Да. Джинкс, както казват mm. децата на. Джинкс, да. Да. И всеки път си викам, ето сега ще променим това нещо, аз ще събирам от време на време, братята ми се тръгнат вкъщи да се виждаме, да прекарваме малко време, заедно с племеници, много-много бърто в Страшен рок н може да стане. Супер. Ама само си го казвам. Но е осъзнаване, трябва да се проектира, стъпка напред, признание. Да го осъзнаеш, да го признаш и после обаче да минеш и към действие. Някакво действие. Но докато си говорим, се сещам и още нещо, което може да е полезно. Аз ти споделих, че преподавам автентично лидерство. И там в автентичното лидерство едното от нещата, на които много обръщам внимание е, понеже лидерството понякога е самотно начинание. И е трудно. Не е толкова лесно да общуваш с хора, както Саймън си не казва, пък да обядваш последен, пък да им дадеш шанси те да израстват. А за това много важно за всеки лидер е да си създаде среда, в която ако нещо се обърка, той знае, кои са хората, на които да се обади. И това да го направиш и надванс предварително, mm. да знаеш на кой ще се обадиш за критично мнение. Ето сега знам след този подкаст, като го пусна, на кой първо ще се обади, за да ме изкритикува. Mm. и да ми каже къде са ми грешките. За мен това са много ценни хора в живота, защото не всеки си позволява дискомфорт да ти казва грешки. Много по-лесно е да кажеш, о, супер е, много яко и да минеш и да се плъзнеш по повърхността. Това да дадеш някаква така развиваща обратна връзка е много по-трудното занимание за, за, теб и трябва много да се уважават хората, които са коръжли да кажат и нелицеприятни Слава неща. Слава на Бога в Моята професия, актьорската, ти по този начин живееш, постоянно от някой ти дава режисьора, постоянно mm. те критикува, постоянно те дава обратна връзка, постоянно чуваш НЕ и по естествен начин... Как го приемаш това, как го респондира с егото ти? Ами, значи на 2011-2012 година вече бях завършил висшето си образование в Штатите. И в uh, Лондон стартира да ходя по кастинги, и трябваше да се науча да живее с не. Uh, и го осъзнавам, че uh, началото не ми беше много лесно, защото да чуваш не, значи никой не те харесва, значи не става за тази работа, не, не те гледа майна на тази професия mm -hmm. вече. И всъщност се научих, успях да си, да си сложа в майндсета, че окей, ти има толкова кастинг. Или интервю за работа, mm. нали, в контекста yeah. на другите професии, с които хората се занимават. При мен нали, кастинга, отивам, давам най-доброто от себе си и оттам нататък абсолютно нищо не зависи от мен. От мен зависи да се подготвя, mm -hmm. да съм бил подготвен през годините, да се подготвя за тази среща и да дам най-доброто от себе си, без болна амбиция. Ако стане, стане, ако не, излизайки от вратата, аз забравям вече за това нещо и ще казвам все тая. Ако звънат, звънат, ако не, не. Защото ти не можеш да живееш с очакване постоянно. Дали ще ми звънат? Ма дали ще ми звънат? Дали ще ми се обадят? Защото от нашата професия много хора просто чакат на един телефон или на един компютър да получат. Избрахме те, заповядай. На е път, който си извървял, предполагам, не е. Отнеби, било веднага. не ми известно време, но а, аз съм бил и подготвен за това нещо. Защото от, от баща ми, после от университета, Николас Петрон, един от професорите ни на първи урок каза, като ви гледам, тук нито един от вас няма да си изкарва парите от тази професия, така че учете се да to wait tables", нали? mm -hmm. да, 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 да сте добри сервитьори. А, се занимават от, наистина. С, с много неща, mm -hmm. а, но от малък ни забиваха в главата, че изкуството не е нещо, което ще изкарваш прехраната, така че а, малко реалите чека и постоянно това нещо ще се имплантира. Mm -hmm. Даваш най-доброто от себе си, бачка здраво. Mm -hmm. Но наистина след срещата с кастинг режисьори и режисьори не зависи от теб почти нищо. Значи, бях се извадила тук, понеже темата с теб ми беше за проактивността. Аз това харесвам. Твоето поведение съм си извадила дни, не знам дали си чувал за седемте навика на високо ефективните хора на Стиван Кови. Mm -hmm. а, и там едната е бъдете проактивни. Това е първия от седемте навика. И всъщност той го обяснява, че голяма част от а, а, концепцията, която стои за това, е ти да си даваш сметка какво зависи от теб и какво не зависи от теб. И да полагаш усилия там, където къде нещата зависят. Много мъдро. Точно това в момента Абсолютно. разказа. Как правиш всичко, което зависи от теб, правиш го на фул, Абсолютно. на максимум потенциал, колкото да. имаш, оттам татък нещата, които не зависят от теб, ги наблюдаваш и ги пускаш, Абсолютно. иначе стресът е убийствен. Но се, но, но се нагласях и в годините на много по-млади колеги актьори, това се опитвам да им, им, да им, да им инжектирам. Mm -hmm. Даваш най -даваш. Да, на, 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 Маргарита Стойкова, която играе главната роля във филма Диада, тя е на 18 ходи на един-два кати. Те не се обаждат, ме не става, вика, маги. подготвили ли се? да ли максимум от себе си? Беше ли готова, провали с някой режисьор да вземеш обратна връзка? Бади ли се на Яна да я питаш да. преди да отидеш на тази среща, в този кастинг? Да, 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 да. Викам, значи си, всичко е супер. Чувства ли се добре, когато ти беше тази среща с тези хора? Да. О, излезе ли удовлетворена? Да, знам, че мога да поруба, на А, Б, С и да викам. Велико, какво е по-хубаво от това? Ето ти пак Знаеш време да за намаградиш. рефлексия, да. за рефлексия. което някакси си го изяждаме, да. това време за рефлексия, защото ти можеш да ходиш, да ходиш, да не става и това да те агресира М -м. и да си много потиснат и тук е пак силата на Growth mindset да го приемеш, че това е част от израстването а, ти, е провала си е част от играта. Аз ни учиха, че всяка среща, всяко интервю, всеки кастинг са твоите няколко минути, в които ти практикуваш своята професия. Ето ти имаш 3 минути кастинг да направиш днеска три минути си бил актьор, имал си публика, изразил си емоция, ако си успял и така нататък. Колко хубаво. Та, да, Но всичко е с някакси предварително наслагване, наслагване, за да можеш сам да го осъзнаеш в един момент. Да, да. И всеки си намира момента, в който евентуално това се случи. Пак казвам, с това се опитваме да сме полезни, защото понякога, четейки, слушайки нечи и друг опит, нещо прещраква в теб и си казваше бе вярно, това М -м. трябва да направя. Надявам се да сме повлияли по подобен начин. А, можем си говорим много дълго, но разбира се, календарите ще почнат да светят, не трябва да ги оставяме да светят активно. Има две неща, които искам да те помоля да направим. Едното е задавам на всички този въпрос, защото съм много лично така ангажирана с темата за образованието. Искам да те попитам в прав текст според теб децата какво трябва да учат в училище. Извън предметите, които вече учат. Ами, трябва да има сексология. А така, то е по -отговор, не го очаквах. Трябва да бъдат а, а, обучени в а, а, това откъде и по какъв начин да. Събират своята информация. т.е. как да пречистват mm -hmm. фалшивите новини от верните новини. Mm -hmm. а, неща, които ще са им много важни за живота. Mm -hmm. Защото липсата на качествено образование води до а, хора, които са с малко по-промити мозъци и по-лесно може да бъдат управлявани. Малко овцедушието душито на преден план. Да. Yeah. Повече спорт. Добре. Mm -hmm. повече. Mm -hmm. повече спорт. Да. Yeah. Пилатес, е спримерно. Вижте, и двамата знам, че трябва една много сериозна реформа, но аз в момента няма да говоря за реформа, да. а това са две неща, които споделям, които вярвам, че са много важни за, за децата в училище. Супер, супер са си тия деца. Добре и другото е, а, ако можеш да не напишеш нещо, което през твоето преживяно, през твой опит можеш да го идентифицираш като есенция, като мисъл, която да подарим на аудиторият. Е, така ще помоля да го драснеш. Това е много услу... е, това, е, най-трудното. Ами, аз пък не съм обещавала, че ще е лесно. А, ти си имаш. Добре. Да, хай. Ама тази не, е, не е, е от който... хубаво, да. така... а... Нещо с като препоръка да звучи. Това не мраз да препоръки, препоръки не мога да дам. А... От опит, което си идентифицирал, че е важно и си искал да го знаеш по-рано. А което съм искал да го знам по-рано? Ако не го напишеш, скоро ще продължа да променям още. Промени го малко. М може ли нещо, което някакси ми се стори а, в трет, втора или трета година в университета, ми го, ми го прати един а, български актьор, докато живях в Штатите, ми написа едно нещо и ме ми хареса много. Ако ти е повлияло и ти е било ценно, да. Ценно е до ден днешен и го изповядвам. И човекът е Валерий Орданов, всъщност. Големият български актьор Валерий Орданов. И го пиша. Съм много любопитна да го прочетеш, като го напишеш. И то е? Ще ти дам да го прочетеш. Аз? Аш, ма няма да успееш. Еде ти, актьор си, кажи. Готиният човек е неамбициозния пич, който гони идеите си Забавлявайки се. Това, за което тук що говорихме. Даваш максимум от себе си. Без болната амбиция. Да не бъркаме амбиция с болна амбиция. Mm. Трябва да сме амбициозни, но трябва да направим всичко с лекота. Даваме максимума. И ако стане, стане. Трябва да си и да се забавляваме. Вау, супер ме беше си говоря с теб. Много ти благодаря, и аз благодаря. че дойде. Аз благодаря за поканата много. И много неща ми хрумнаха и за мен. Предполагам и за теб. Да. Надявам се още веднъж с това завършвам, с което и започнах. Замете си най-ценното, не всичко, обаче направете нещо. Някаква активност, нещо да последва от този един час, който прекарахте с нас. Благодаря ти, Алик. Yes.